Здравейте, YouTube, аз съм Орден Грин и тук с мен е Иво. Не сте го чували, той няма канал, просто ще оцеля с нас, защото ма молеше няколко месеца. Така... Да, ти вече сте го измисли. Да. Не. Сте се излага. И сега да оцеляваме. Чакай да напишем за Warpexit нещо такова. Няма Warpexit според мен. Да. Няма. Сега ще кажа само едно нещо. Клиповете ще са по 10 минути. И сега ще бия паузата, докато излезем от спаун зона и намерим място за къща. И след малко ще се върнем. И върнахме се. Така направихме резиденция, намерихме едно място. Сега да добавим res set wording. Да, вече добавим Wording и как се пишеш ти? Скайпа ти го пишем много ясно. Човек, не мога да отворя скайпа сега. Как се пишеш? Да, чакай. Долна черта. Главно X, малко Х. Да, разбрах. X, пича. Пича, малко X, главно X и долна черта. Така. Сега trusted. Добавен си в реса, нали? Окей, почвам да направя фирмичка. Добре, чакай, първо да направим къщата. Чай сега, res, set, move, false. Ако се чудите какво пише сега, това е да не може хората да ви влизат в реса. И те малко да го поизравним, чакай лопатка. Имам хубава лопатка. В началото на сървъра ви я дава. Така, не повече, стига. Да, още едно може. Е така. Точно. Докъде е този рез? До много надалече. И сега да се обработим дървото. Минахме един джангъл байам. Мисля, че още малко един тук трябва да се израви. И така. Аз ще минавам и където оставя по още едно блокче, чупи го. Добре. Гледай как го оцелих, човек. Обаче тук да се вижда той. Иди за пясък, между другото. Пясък, да, за прозорци. Интересно, къде ще намериш? Чай седна хубаво, бе. Той аз не си го седнах. Ох, мале. Така, седнаме го. Тям за пясък, където и да има. Клей или клей? Като вземи и клей, вземи за тухли. Няма смисъл за тухли. Да, вярно е. Добре, тук няма пясък. Чакай, ще отида малко по-надалеч. То пясък, освен от такова стъкла, освен от пясък, но друго не се правят, нали? Не, от какво друго? Тук с пари дали имам в този сървър? Мани 500. Какво? Имам 500 парички в този сървър. Пари? Пари, да, пари. Някак се е реснало нещо огромно. Окей, ще ходя на друга ли. Или сме затворени тук. Не сме. Сега аглите на къщата ще са от такова. Бачак я баям.
Че се изложих. Какво се направи, бе? Що нищо. Нищо интересно. Не е обработено джангъл дърво случайно? Не. Значи краищата няма. Имам 7. Не е обработено? Да. Добре. То сега... пясък и вика. Колко? Стак. Не толкова, да. Добре, само няма копая тук водата. Ще паузирам клипа за малко. И отново сме тука. Така. Сега, дай малко необработено дърво. 3 ми трябват. Колко? 3 ми трябват. Виж какво е цветенца. Айде да убили. Цветя трябват ли ти или не? За какво са ми? Я да знам. Защото знам, че си цветар. Нещо се ебаш. Сега ще паузирам пак. И върнахме се. Това ще е новото оцеляване нашето. Така, миналото го изтрих, защото признавам си, читвах. И ми дотегна на сърцето. Няма читвам да не изтриеш епизодите. Тук няма читване. Няма. Айде, читнам малко, ама. Нищо не си читвал вече, ко си читнал? 7 необработено. Не си. И 7 необработено, да ще го изхвърлим. Не! Поправиш ли, които е зомби? Да, трябва да се спълните и на нищото. Иди вземи малко камък и кол намери. Да, добре. Аз работя по къщата. Само да ти покупая така дърта. Нещо ма би. Какво е това зомби, бе, човек? Ти не мога да го биеш. Аз ли трябва да ти върша всичко? Убих го, бе. И чая да ти дам една печка да печеш пясък. Ама и кол ми трябва. Нали се сещаш? Добре, кой? Аре, той зомби пак влиза в къщата, бързо да я забентя. За пет. Ти не е твой проблем да ти кажа. Нали? Той я сложи тук тая печка. Да. Аз нямам с кога да се осветявам. Хубаво е да сложа така. Чай са пари имахме ли в този сервер? Да, бе. Охо, камък. Да, 500. Камък? Да. Интересно. Охо, кол. Колко? Едно. Да, има залежи от кол. Доста. Залежи? Да, залежи. Кое е това? Към стат кол ще имаш. Да. И тук вече сме в сървър и ще сте сигурни, че няма да читваме. Вижте, тук нямам too many items. Играя на дефалт. Гнусен скелет! За какво ме стреляш, гнусен скелет? Чай сега, човек, че тук ще умра. Айрон. Аз поне пък имам такова. Някакъв иска се телепортира. Няма. Няма да правя. Чай сега да изляза, поне да взема кокала. Да направя... Ти ли си там? Да. В нашата къща, да. Да, аз направих минал до къщата. Мина. Си кол ще стигне. Стига, бе, слагай. Крипър! Трябва да го убия. 2 крипъра! Би! Не гръм. Оле, тук е пълно с мобове. Гърми! През нощта нормално. Той да гръмни, човек, той е резиденция. Мамо! Ма там спаунери ли има, бе? Мале, бързо! Винти, бързо! Кода винча, бе, човек? Бързо е, там е пълно, има... Да! Мамо! Wait. Ти ги вършиш? Там? Какво правиш? Кефа само. Не, няма да е тъй. Грозно е. Светлинка. Те е вземи освети край. Ще спра клипа за малко.